Здравейте, приятели! Честита нова 2025 година. Бъдете живи и здрави и благословени. През тази година не мечтайте много, направете си краткосрочни и дългосрочни цели и ги постигайте. Най-важното нещо е, че трябва да опитвате. Опитването е пътя към успеха. Защо заставам пред вас? Защото започваме един нов подкаст и подкаста се казва Червена точка. Но преди да дам информация за подкаста, искам да ви се представя. Казвам се Сунай Ремзи и съм по-известен като Семи Боско през последните 4-5 години. Занимавам се с много неща, но основното е, че съм спортен и ментален коуч. Спорта съм по-известен с това, че може да намерите в Pulse Modus, където тренирам детски бокс, фамилен бокс, любителски бокс, лейди бокс, бокс Revolution, бокс фит. Обучавам хора от фитнеса и в функционални тренировки. Като ментален коуч, повечето на познавате от подкрепящото общество, с които съм работил от менторската програма на Юрий Тонкин, с събития на Наталия Кобилкина, Боян Москов, Пиянай, Селс Клуба и още много други. Но това, което искам да ви кажа, че наскоро вече имам своя собствена коуч програма. Тази коуч програма започва се да се утвърждава и скоро ще направя видеа и за това. Също така съм говорител и организирам мои лични събития за личностно развитие. Отделно от това, аз самия съм написал 8 книги и през 2025 година ще издам още 4. Първата от тях излиза до месец. Казиното ДПС 1, след това е Казиното ДПС 2, след това е книгата Метода цели и четвъртата книга е Опасни връзки. А сега за подкаста. Въпросите, които ви интересуват и сте задали в социалните мрежи. Каква е основната идея на подкаста и какво могат да очакват зрителите за напред? Е първият въпрос. Основната идея на нашия подкаст, заедно с Брайан, е този подкаст да бъде различен и да бъде много иновативен. Искам да ви покажем успели българи и техния път от ниското към високото. Ниското към Еверест. Да не разкажат не успеха, а пътя, през който се мине за успеха. Също така искаме да покажем българи в чужбина и в страната, които тръгват към пътя в успеха, преминавайки през много тежки съдби, свои кризисни ситуации, успешно преодоляно от тях, както в личния, така и в професионалния си живот. Вторият въпрос е: защо подкастът се казва Червена точка? Червена точка е символ на табуто. Или нещо, което по националните медии или в различните медии се слага, когато трябва по-големите хора да чуят и да разберат. А при нас червена точка е, че гостите, които ще канем, ще споделят места, които на другите места не са споделяли, които са съкровени на тяхна тайна. Третият ми въпрос: какво искам да покажа на своята аудитория чрез своето съдържание? Искам да ви покажа автентични хора, а не техния живот в реалността да е един, а в социалните мрежи да е различно. Искам да ви разкажа техните истински истории, техните истински загуби, техните истински анализи и пътя им към успеха. Четвъртият въпрос е: какво те вдъхновяваш да създадеш този подкаст? Вдъхновението за този подкаст идва от докосването му до повечето хора, които ще поканим. Че те не само говорят красиво, но са и действали. Правили са грешни ходове, от които не се срамуват, а именно тези грешни ходове след това се карали да правят разумните стъпки напред. Тоест, освен хубавото говорене, те имат и тази способност да се самокритикуват, да са самодисциплинирани, да се двинат на крака и отново да поемат към път за успеха. Петият въпрос: какви теми планираш в бъдещите епизоди? Най-важното, което бихте очаквали, те да бъдат полезни за вас, да си вземете едно качествено и стойностно време, като ги гледате или като ги слушате, да препознаете вашите истории, вашите трудни ситуации в историите и ситуациите на гостите, от полуките, които те си взели в уникалните нещо, които ще ви върне обратно в играта на личния живот. Какъв опит имаш или интерес в тази област? Опита, който имам, е много голям. Участвам съм в много национални телевизии, имал съм много гледания в BTV, в национална телевизия, в нова телевизия. Участвал съм в много интервюта в електронни и печатни медии. Участвал съм в много подкасти в България. Благодарение на един подкаст Тайни Никола на Импакт, така станах по-популярен и по-разпознаваем. И днешен, така и в социалните мрежи, които развивам, имам много милиони гледания или така наречен милион рич. И повечето гости ги познавам и съм работил с тях. Седми въпрос: имаш ли някоя конкретна история за създаване на този подкаст? Имам доста приятели, познати, които имат подкаст и винаги са ме карали да правя подкаст. От сега не ми е оставало време
Идеята идва от един мой приятел Ян Гърков, така който аз харесвам това, което прави с неговата менторска програма, с неговия подкаст. Трябваше да почнем да го правим сами още миналата година. Но развитието на двамата ни в професионален план и в личен план не ни позволява да имаме достатъчно свободно време, за да може да положим и да работим заедно за този подкаст Червена точка. 8. Какъв формат ще следва подкаста? Интервюта, соло епизоди, дискусия? Това е много интересен въпрос и ще ви дам така доста разяснение. Нашия подкаст няма да има само студио. Нашия подкаст ще работи и на терен, нашия подкаст ще пътува. При нас е подкаст в бъдещите епизоди ще има и гости. Подкастът ще бъде под формата на събеседване, подкастът ще бъде под формата на епизоди. Даже имаме идея и готовност да снимаме подкасти, докато тече дадено събитие на даден ментор или ученик. 9. Какви гости да очакват твоята аудитория за бъдещите епизоди? Освен водещият, напълно правите, че и гостите правят интересен подкаст. Гостите, които очаквам, е да бъдат стойностни хора, с поучителни истории, хора, които желаят да разкажат историята си по такъв начин, където другите хора да успеят да я уловят, да се препознаят и да постигат големи успехи в личния професионален си. 10. Какво е основното послание, което искаш да достигне до хората чрез този подкаст? Основното послание, което е в този подкаст, е тайната на успеха е да опитваш. Просто трябва да опитваш. Щом другите са могли да го направят, значи ти можеш. Но ако другите не са могли да го направят, вижте кое е по-интересното, това не ти пречи ти да опиташ и да бъдеш първи. 11. Кой гост би бил предизвикателство да седне на стола срещу теб и защо? Изключително интересен въпрос. Кой гост бил предизвикателство бил за мен? Може би Делян Певски, може би Слави Трифонов, може да е и Младен Михалев, Фанасик, защо не и шефовете на тим. За мен е много интересно да водим разговори, които ни са водени. А именно предизвикателството прави тази моя инициатива и работа по подкаста още по-интересна и то от сега. 12-ти въпрос. Къде могат зрителите да ме гледат и да ме слушат? Освен в подкаста Червена точка, може да ме следите в моите социални мрежи TikTok, Instagram, Facebook, Сени Боско. Може на живо да се запознаете с мен в фитнес и спа център Pulse Magus, където съм треньор. Също така и заповядайте на моите събития, които провеждам в хотел Грами всеки месец. И 13-ти въпрос, който сте ми задали, може би много интересен и това много ми харесва, защото винаги българин ме пита: сега имаш ли спонсори и как ще монетизираш? За сега нямаме спонсори, не планираме да работим с Patreon, но бих рекламирал, още даже не съм ги питал, двама мои приятели, които им помагат и в спорта. И едната фирма е Genesis, спортните облекла на Ради Кузманов. И другото момче е така много известен с своята здравословна храна, която прави. Това е балансирано и вкусно. Как ще монетизираме? Ще монетизираме чрез събитията, които правиме, защото там наистина ние ще помагаме практически на хората и то с работа на терен. За заключение искам да ви кажа нещо, което за мен е така съществено и важно. Много хора ще се опитат сега да ме спрат защо правиш подкаст. Няма да ги пиша. Не е важно в живота какво ти пише пред името. Дали съм коуч, дали съм ментор, дали съм спортист на годината, дали съм професор. А е важно как се казваш, къде се намираш и дали здраво си стъпил на краката си и колко струва твоето дума. Точно заради тези неща аз съм тук. Не е важно човек да бъде известен. Той трябва да бъде разпознаваем, за да постига своите цели и успехи. И нека да се развиваме заедно с нашия подкаст Червена точка. Бъдете благословени. Това е нашия пилотен епизод. Очаквайте първия епизод. Има интересни гости. Подкаста Червена точка не го прави само Сани Боско. Правим го заедно с моя най-добър приятел Брайан Марянов. Всичко добро и до скоро виждане.